Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате шоуто, заради което забравихте да приберете децата от училище. Ви Брадър 2014. Отношенията в къщата се менят като женско мнение на разпродажба в мол. Живота след всяка буря изгрява слънце, но за виповете ни то е само предвестник на още по-жестоки урагани. Кали получи жесток удар по това, което е най-скъпо – нейното достоинство. От 2 дни тя губи почва под краката си. Определенията лицемерка и мърла я съсипват психически. Кали се поддава на параноя и въпросът с какво е заслужила това мнение я кара да губи реална представа дори за самата себе си. Истината обаче излиза наяве и събитията тръгват в нова драматична посока. Обвинения, облекчение, извинения и рана, която е прекалено дълбока, за да зарасне бързо. Всичко това предстои тази вечер. Въпреки че Кали не беше номинирана, тя е най-съсипаният съквартирант. Болката от обвиненията в мисията е нетърпима, а тя е убедена, че е причинена от Евгени Минчев. Вижте как една наранена жена намира сили да отвърне на удара. Ден 10. 20 часа и 47 минути. След 2 дни, прекарани в нелегалност, Зорница Линдарева, Иво Аръков и Атанас Месечков се завърнаха в резиденцията. По време на престоя си в общежитието, бившата любовница на Тачо стана свидетел на разлива в отношенията между жени и нейния съпруг. Ще ме загубиш. Аз тебе съм се загубил. Да, да. Ти не можеш да бъдеш на мен и на някакъв. Ти току-що така се усрам. Зорница, както и цяла България, научи какво се случва между двамата съпрузи и чу заканите за окончателна раздяла и развод. Съперницата на жени няма търпение да остане насаме с Тачо и да размени няколко думи с него. Влизам, аз тук всичко умрял. Как ще умрял, бе? Ти знаеш колко беше интересен да имам тренер? Точно като си трябва да имам. От радост си спочук и хъща. Не е било от радост. От мъка. Според мен. От мъка за те. Радостта от посрещането няма да продължи дълго, защото започват първите за сезона номинации очи в очи. Тази вечер съквартирантите ще чуят какво мислят останалите за тях. Предстои нощта на премълчаната истина, скрита грижливо зад стени от лицемерие. Той опетни името на всички. Събира хората на групички и ги настроя срещу някой конкретен човек. Твърде странна, на моменти ми изглежда неадекватна ситуация. Мразя, когато хората се пият злъч, когато комуникацията им с другите е свързана само с това да ги нарани, да ги запостави, да ги компрометира. Човек, който се крие, човек, който не показва истинската си същност. Когато се пине, е много агресивен. През цялото време показва някакво такова пренебрежително отношение към мен. Прекалено капризна. Тя е основният ми конкурент, който е към победите в тази къща. Номинациите определиха най-нежеланите съквартиранти. В понеделник за своето място в къщата ще се борят мистър България Мартин Мартинов, красавицата Ели Гигова, лорд Евгений Минчев, джаз иконата Камелия Тодорова и семейството, чиято съдба е на кръстопът, Жени и Тачо. Номинациите се провеждат няколко часа след мисията, в която Кали беше обявена за звездата с най-ниска хигиена и освен това за най-лицемерния съквартирант. Думите на останалите нараниха певицата. Този ден нейният свят се преобърна. Гордостта й беше сломена и параноята й е на път да я срине психически. Тази вечер бях свидетел на нещо, в което днес бях публично обвинена и унизена. Че аз съм лицемерка. Мисля, че бях единствения човек, който каза Кали. Точно и ясно за какво и как. Аз съм много силен човек. Точно това е. Но съм и много слаб човек. Знаеш къде съм слаба? Слаба съм срещу лицемерието и срещу простотията. Нямам сила да се прасто. Аз съм тази, която съм... Никога не съм играла игра. И понеже съм човек, който обича да е... да има група, грешно си ме разчел. Не изпред цяла България, аз бях представена като лицемерка. И нечисто плътна. Нечисто плътен означава мода ли, че не разбрах. Да, аз ходя с едни същи дрехи, които пера всеки ден. И се къпя всеки ден, когато изпутам по два пъти. Не знаех, че смяната на дрехите означава, че
нещо плътно. Аз мириша ли бе? Ти спиш до мен. Абе, глупости, моля ти се, на едно леготи. Къпа ли се, бе? Вие знаете. Факт е, че хода след ни същи дрехи. Удобни са ми, подяволите. Не съм суетна. От тук на сетна. Аз ще лежа на това леготи. Ще лежа културно. Ще участвам във всички мисли. Ако искат да видят лицето ми, когато това се налага от формата, ще го видят всички. Плодото не гримира. Такова каквото е. Без маска. Не ме карайте нито да яма. Не ме карайте да говоря. Не ме карайте да ви обяснявам. Няма да промените нищо. Се справя, аз съм мъж. Аз съм мъжкар. Купчето мъжкар е за мен. И не го изтъквам пред България. Казвам го. Се надявам децата ми. И те ми вика, жене, детето ти, ти си възпитала такива членове. Кой на 5 години ще разбере това, което казва? Или 14 годишния ми си ще отида в училището и като викат майка ти е нечисто плътна или лицемер. Той ще се справи, както и да съм го възпитала, няма се справи, защото е на 14. От това ме боли. Защото заради всичко това, което се случи в тази къща, аз се изляза и третото ми дете ще стане без баща. Защото живееш човек, който не ме познава това. Нямаме време да се опознаят. Всеки си плаща цената. Аз имам един път провалена връзка, втори път провалена връзка, трети път провалена връзка. Кой по-добре от мен знае, що да проваля къщата? Това е сигурно. Тук тази къща. Любовта на теки да боли. И ти ме разочарова, много ме разочарова. С това, което проваляме. Не подлежи на коментар, защото е забранено. Ето, ма ти, кажи ми защо... Не подлежи, неке, Гами, моля. Няма да говоря. Няма да говоря, наистина. Окей, аз няма да говоря. Следеш от тук, ще прочетеш пресата, която гърми на мой гръб в момента. Без да е както трябва. Какво направите? Аз вие, нищо не съм направил. Ето, това е проблема. Стига. Вие от една седмица. Оная сутрин поисках да си тръгна по мое желание. И то без парите. Аз няма да си тръгна. Не, аз няма да си тръгна. Именно. Питай дали не съм поискала да си тръгна. Защото заставам. Аз и това бях готова. Да гладувам, но да не тъде ми се пипа честа. Аз няма да гладувам. И това бях готова. Да ми се пипа честа. От една седмица вие сама и ти ме видя, че ви сама като куче. Кой ти го причини това? Той! Кой? Кой? Това нещо, дето обвини Евгения. Да? Биг Брадър каза. Ще дойде ден, в който ще трябва да се извиняваш. Няма за какво да се извинявам. Може би ще се извиня, че съм го упрекнала, че участва в това нещо. И много скоро ще разбереш кое стои за това. Това, което съм казала, остава тук при вас. Запазете го за вас, ако искате го споделяте с други. Повече не играе. Не играе. Биг Брадър. Кали преминава през най-тежките дни в живота си пред очите на цяла България. Тя обаче не е единствената, която преживява емоционален срив. Надеждата и отчаянието са постоянен спътник на Зорница Линдарева. Усмивката се върна на лицето и след скандала между Жени и Тачо. Но в крайна сметка, любовта, за която Зорница мечтае, за момента изглежда невъзможна. Човекът, когато обича, не отвръща на чувствата й. Тя намира спасение в алкохола и в крайна сметка психическото изтощение се превръща и в физическо. В чии ръце ще припадне Зорница, ще разберем след рекламите. Уважаеми зрители, 18 души са... Извинявайте. Са заедно в къщата на Ви Брадър, а като че ли... Всеки от тях се чувства някак самотен. Най-силно това се отразява на Зорница Линдарева. Крехките рамене на младата дама понесоха огромен товар. Да виждаш във всеки един миг човека, когато обичаш, а да не можеш да бъдеш с него. Да ти казват колко си подхождате, а той да не отвръща на чувствата ти. За едно самотно и влюбено момиче не остава нищо друго, освен да потърси утеха някъде. В случая на Зорница, утехата се оказва алкохолът. Повече от седмица в къщата на Ви Брадър живее семейството на Евгения Калканджиева и нейния съпруг Тачо. Те не успяха да опазят тайната за охладнелите се отношения, в които любовта е отстъпила място на битовизмите, а страстта вече я няма. Заедно с тях под един покрив живее и Зорница Линдарева, съперницата на Жени. Болна от любов, нейните вътрешни кризи и настроения се сменят постоянно. Тя непрекъснато търси близостта и вниманието на Тачо, мъжът, който тя признава, че обича.
Отношенията между Зорница и съпруга на Жени не остават незабелязани от останалите съквартиранти. Така както говори тя в този присъствие и как се държите ти и Жени един друг, вие двамата излежите повече като семейство. Така обичайното семейство. Аз и Стефан. А така излежа. Аз и Стефан. Греша ли? 23 часа и 45 минути. Напоследък, в своите най-трудни моменти, Зорница получава подкрепата на Влади Въргала. Актьорът е човек, който също се е борил със своите вътрешни демони с помощта на алкохола. Сега той е твърдо решен да се превърне в опора на Зорница и да й помогне да стъпи на краката си в този тежък момент, в който любовните тързания измъчват манекенката постоянно. Толкова ти много готино, ще няма да се стетиш, нали разбираш? Не, това е едно хищно човече, което влиза в твоето тяло. И почва да смучи и да прави точно, и те прави точно такъв, какъвто не си изобщо. А ти мислиш, че няма никакъв проблем, защото ти не разбираш. Не, че не си красива като плачеш. Просто не искам да те виждам, че ти не плачеш. Ама добре. Ама защо? Искам я съм при вас. Тя ме мраза. Не ме харесва. Чувствам се много сама. Знам. Чакай, там пак никой да... Да, е по-много. Ти падна, бе, пич. Дори. Добре ли съм, пестичко, да не? Лошо ли ти, бе? А, не знаеш. Нещо ми стана. Какво ти стана? Обясни нещо, бе, човек. Сега не искам да звучи, че не ми е интересно и не съм загрижен за Зорница Линдарова, да. Но ми казаха да не ходи. Да. Си помисли, че съм фалшива. Не. Според мен обаче, въпреки забраната, за да покажеш, че ти пък трябва да отидеш. Не, бе, трябва да си има някаква... Бе, Тачо, ние нали сме семейство? Може ли някои от членовете на семейството отговаря за едно, друго и за друго? Ужас, нищо не виждам. Добре, не ти трябва. Пи вода. Но човек, който няма само желание за живот, това не може да го насила да го накараш да си живее живота. Дори с моето мило поведение, което да. Би трябвало да имам. Тя не може да пие глътка. И трябва да е с човек, който я обича с нея и това е. Какво става там? Всичко окей ли? Тя се кушна в мен и като такова. Верно ли? Да. Ми, това е страх. Не, спа. Хора. Не знаете кой спи в леглото ми аз. Нещо не... Не знам хора, че ни помислят за луди. Тук. Как ти не се вред? Да. Това сега това какъв е материал е? Само ти кажа. Ой, човещинка, по-добре всикам, Боже, какво ли сме с хората навън? Ти представяш ли си? Какво минава през главата? Това е...
И това е хора всякакви. Любовница да спи в леглото с жената, тя оправи извива с одеялото. Кое предаване може да се случи? Ти ми кажи. Ден 11. 8 часа и 31 минути. Животът във Ви Брадър никога не спира. Един след друг дните се сменят, като оставят след себе си събития и казуси, които изненадват всички в къщата. Днес съперницата ще се събуди в леглото на съпругата, а една силна жена ще скрие лицето си и ще се отдаде на глад и мълчание в името на своята поругана чест. Битката за място в пъзела на сложното съвместно съжителство продължава. Ами съм аз си го причинил. С кое? Ами това с нощи съм аз си го причинил. И какво си го причини, бе? Тя е абсолютно права за унижението, което причини. Така, разбирам. То е станало, ако може да правиш повече. Е, да, ама. За всичките си аргументи тя е безумно права. Добре. Най-достойният човек в цялата къща е тя. Никой друг не е по-достоен от мен. За мен. Тя не е по-достойна от мен. От всички е най-достойна. Защо? И от мен е по-достойна. Тя е единственият човек, който е безумно откровен. Безумно откровен, да. Точен, аргументиран и държи на, достойно, на достоинството си. Това не съм съгласен. Серия от провалени мисии и наказания, съквартирантите в къщата са изправени пред лишения. Хладилникът и провизиите се превръщат в сериозен проблем и теми за разговор. Време е Политбюро да вземе нещата в свои ръце и да направи план за излизане от кризата. Содена питка с кисело мляко или само содена питка? Аз само кисело мляко броши и откуска. Ами като няма друго. Ами то няма нищо, бе, ало. Ти викаш, брой си го, днес е четвъртък. Е, как така, четвъртък, века, петък, решихте? Събота, неделя, 4 дена имаме. Като нема, дремете. Еми, значи и закуска нема. Не, защото сега... Абе, поне викаш за абе това нема, оле, ти наш дна нема, това нема. Аз ги изборих, че ще има за всеки ден по едно основно. Ако иска да направим едно зеле, да го намачкаме за... Ти това ли искаш да направиш? Да, аз предпочитам манджа да е зелето, да. Ами да. Просто зелец домати. Къде отиде зехтина, камелия си го изкрила. Има брашно за две питки, господа. Ако не ни дадат хлеб. Ма сега като ни дадоха тия новите хора. Новите. Да, чакай, Данче. Нали ти не знаеш какво стана. Абе, нищо. Не е нищо нека важно. Нека си става. Не бе, важно е бе. Кажи. Зори колабира с нощ. Да. Креди, помогне ме. Да, какво? Да си продолее страховете и да оживее. Еми, ако можем. Можем е. Простичко е. Тя дали иска? Много се втелясвате в неща, които не са ваша работа. Това е фалшиво съчувствие. Това не е човек, а, който... А, защо пък да е фалшиво? Мен също не ми е все едно дали някой ще остане лош в къщата. И да съм не, свидетел не, за припадъци. Айде стига. Съчувствието ми ще е много малко. Не става дума за съчувствие, бе, пич. Става дума за човек. Става дума за човек, разбира се. Ако може нещо му помогнеш, му помогни. Ако не, не го да убиве. Абе, ти го казваш сякаш, че някой тук я малтретира или... Никой не е малтретира. Не, просто знам, че е трудно за понасене. А виждам, че има хора, които имат нетърпимост в дадени моменти. Значи, мисля, че не си присъствал от началото на нейното идване. Откакто е влязла и в другата къща, в соца, аз съм се държала с нея като с дъщеря. Смейки се, шегувайки се, напротив. Точно сякаш е моя дъщеря. И това може да ти го потвърди самата тя. А зълбата ти с нощи и големи приключения имала? Да, нещо стана лошо и припадна. Явно е събрала границите. Ма беше ли пила много ли? Абе да ти кажа не, тя не яде. От това, че не яде и да. Гладува според мен. На нея и трябва да си е вкъщи и да не занимава никого със себе си. Жени, добре ли си? Аз ли да? Браво. Добре се чувствам. 11 часа и 33 минути. Във вечерта на номинациите съквартирантите наредиха Елена Кучкова сред най-нежеланите в къщата.
Един от основните мотиви е, че плеймейтката е капризна и прекалено суетна. Именно заради външния си вид, в ранния следобед тя попадна под кръстосания огън на Евгений Минчев и Албена Волева, които пуснаха в действие безмилостно острите си езици. Тя няма чувство за нищо. Не чувство, ни хумор. Няма чувство за мярка, кой човек би сложил. Рокът на Йорданка Христова. Да. Рокът на Йорданка Христова от детството, от, когато играла баба Марта. Точно така. До сега го обсъждахме. Да. Не е справедливо да се носи дрехите. Кой човек, който има чувство за вкус, ще сложи такива обувки? Освен ако не е Веско Маринов. Да. И толкова му ги подарят. На сила. Кой би сложил такъв отвратителен лак за ногти, сякаш току-що е мазал лютеница на някого? А пък с този лак за ногти вече е ужасно. Плюс това, Камелия Воча е със същия, винаги ви обърквам коя от двете ме доближава. Защото няма разлика в лицево-челюстната. Не, в лицево-челюстната хирургия никаква разлика няма. Един и същи доктор ги обслужил некачествено при това. Нямала по-добре съм... по здравната каса да беше минала. Нямала съм стил за мярка за косата, какво да кажем за косата на Албена Волева. Че моята е права, прилично сресена коса. И аз дълга такива... до петите. Аз такива фолкаджийски селски букли от Пазарджик не бих си навила никога. Ти си между Гергана и Емилия. Между Гергана и Глория. И може па такива меки крака да ги показва човек? Да, дебели. Ужас. С сини вени. Ти твоите зани си го образни най-накрая. Мила, аз съм единствения мъж в къщата и... Бате, не бих я върнал тика. Еми... Бих влезал в политика. Ма аз не мога да ви разбера какво само се заяждате с мене. Толкова много ли ви дразна? Що си вижда, че си много хубава? Да, верно е това. Ма всеки идва и се чопка с мен, какво съм ти направила, не мога да... Защото искаме да ни отговориш, защото много ръкш на това пък. Храната ли съм ви изяла? Да. Пиенето ли съм ви изпила? Почти. Не знам, ти ли баш? Единственият съквартирант, който в този момент предложи съчувствието си на плеймейтката, е най-големият трън в очите на всички – Зорница. Може да се каже, че се оформя нов лагер в къщата – лагерът на аутсайдерите. Ели, аз те разбирам толкова добре. Аз откакто дойдох тук допреди няколко дни се чувствах, че... Ама всеки един човек, ама каквото и да направиш, ми направи забележка. Ама независимо какво, да. Що съм седнала тук, не там, защо съм казала така, децибелите намали. Ама каквото, разбираш, всичко ги дразни, просто чувствам, всичко. Всичко. И викам, е сега много добре те разбрах ти като го каза. Мам, ти си мърдим там, ама ти що се облече това? Аз викам, дайте да измия. Ама не можеш да си дрехи, да миеш, махни се от тук. Ето искам да свърша нещо, после ще кажа, тя бездейства нищо не прави. Ме ми си искаше да свърша, махни се от тук, не можеш да си дрехи. Може всяко да нещо, което прави, аз съм забелязвала, че ги дразни. Отивам, режа си краставичка. Сега за другите има ли краставичка? Режа си домата. Какво е това разхищение на доматите? Аз съм резала един домат за всичките. Не, такава органическа непоносимост, сега, където... Сега това ще свърши, не знам си какво си. Също, аз вече ме е страх да отидах на хладилника да си взема. И пия си вода и рязка да си като си взема, ги питам дали може дали да си направили план график. Ти представяш да си изкарваш някакво нещо от моите срещу от теб. Излизаш, видиш някакво нещо, кажи. Просто много ми е ясно. Обратно на това, което наблюдаваме в живота, в къщата лагерът на аутсайдерите се състои от две красиви жени. Сигурна съм, че много мъже с коли по-големи от двустаен в младост с удоволствие биха приели да ги наричат аутсайдери, ако са в същия лагер. Кали обаче е напълно сама в скръпта си и отхвърля всички опити да бъде утешена от някой. Тя дори стига до там, че се подлага на самобичуване, като отказва дори да се храни. 12 часа и 30 минути. От сутринта Кали не разговаря с никого. Мисията, която я определи за най-мърлявия и за най-лицемерния съквартирант, нарани дълбоко гордостта и достоинството й. Днес певицата упорито спазва своя обет за мълчание и продължава гладната си стачка. В същото време двамата най-провокативни съквартиранти в къщата, които прекарват все повече време заедно, Албена Волева и Евгений Минчев, обсъждат звездите и кроят коварни планове. Никой не се кара, аз там ми харесвам. Ми дай да... Дай да направим нещо. Въпрос. Кой срещу кого е зло? Къде е Кали, например? Иди. Коста. Да, отивам.
Знаеш какво трябва да направим? Какво? Да вземем от хладилника всичко. А, да, и да го разкараме някъде. Не, не пред тях. Да, естествено, че не пред тях. Разбиваме млякото и го ясим. Всичко, което го ни свърваме. Ще стане малка война. Това, което за ядене става, трябва да се изхвърли месо, риби, такива. И отгоре да имаш със зверо, да не може да възстане. Пепелниците отгоре и сипо. Ще стане жестоко. Ще има ревове, суполи, кървища. Направих питка, искам да се върши. Не, няма да прави главна стачка. Да. Моля ти се. Няма да е. Питка с любов се ме направи. Моля ти се. Моля ти се, като не нещичко. Сокче? Нищо, сок, нищо. Е, не дай бе. Не участвам. Нямам друг вариант да изляза. Е, че да не участваш, да не живееш? Еми, нямам друг вариант да изляза. Това го няма в правилата. Не съм нарушила правилата. Аз разбрах, че тя е много обидена и не иска да говори. Тя го каза... Това е сега нейна битка, тя се справи. Че не иска да говори с никой. Има тя така се мъчи, според мен. Искаш ли вода? Мисля, че ще стане малко по-добре. Трябва да опиташ, според мен. Не искаш. Слънце, плаж, кеф. Мога ли ти помогна с нещо? Ти си окей. Ще въведеш special hairstyle. Трябва да ти оформя малко бритона, така да има за устата малко. Special бритон. Сигурно няма нещо, не? Айде, нахапваме. Няма да я маска. Абсолютно нищо не иска да помиш. Ма ничо. Не го правя, за да не лежи. Знам. Няма да имам това мое решение. Знам. Добре. За 4 дни няма да умра. Добре. Добър апетит на всички. Кали как е? Е, все така. А, все така? Все така. Аз се надявах, че като излязва малко. Тя е много горива. Да. Няма да се издигне тях. Подкрепям те, каквото решиш. Разбира се, плюс това е един тренинг на волята ми. Плюс това гладолечението е нещо, с което си решаваш много здравословни проблеми на прочистване на организма. Каквото имаш, каквото мога да направя, ще направя, за да не причинявам повече нещастие извън тази къща на хората, които обичам. 14 часа и 20 минути. В ранния следобед на деня Наско Месечков се е усамотил далече от своите съквартиранти. Известен със своето мълчание в къщата, танцорът се предаде на напрежението и предпочете да не сподели с никого причината за своето душевно разстройство. Отсъствието му бива забелязано и дава повод на Евгений Минчев да върне на дневен ред въпроса за неговата сексуалност и тайните, които крие Наско. Месечков е горе. Що не са ти дали придружител на теб? Не мога да говориш, не мога да се ориентираш. Да, нещо не е. Дай, аз го питах нещо. Ма болен. Кой не е добре? Месечко. Еми как ще е добре, като ме номинира? Каза, че нещо не му е окей, психически и физически. Е, добре, да чакат, не му е добре, да не му е добре. Да се оправи, да ама се лежи. Не физически, психически не му е добре. Еми, как ще му е добре, като играеш 12 роли наведнъж? Как ли ти е добре? Човека в неизгодна позиция стига. Като едно ти иска природата, ти правиш срещу него. Как да е? Все едно са да тръгна да искам да кърма. Няма как. Днес, като бях разстроен, имаше човек, който каза, че аз играя роли и че заради тези роли аз се чувствам така. Аз вече в номинациите тази седмица казах, че този човек не е прав и той не може да знае какво чувствам аз, а само аз мога да го знам. Смятам, че Евгений ме провокира и не мога да разбера защо. Нямам представа защо се опитва да
си играе с неща, които той не знае и няма как да знае. А този Мешков какво му или нямаш информация? Не знам. Нещо обиден. Какво? Нещо има, може би, обида някаква. Чак толкова човек да е самозаблуден. Аз мисля, че никой не може... Аз смятам, че той е един... Аз да не казвам думата. И нито ме вълнува, просто не искам да бъда заблуждаван. Той заблуждава. Но сте го да заблуждава себе си, бе. Ама заблуждава и хората. Що да не заблуждава? Това си негова работа. Остиги хората да преценят. Край на краищата. Ти кой си да раздаваш правосъдие? Да казваш кой какъв е. Нека някой може да се мисли за такъв. Не, че е такъв. Остави го да си мисли. Кво толкова? Нека си мисли. Месечков е много тих, свит, такъв интровертен тип е, и докато Евгений е абсолютно обратното. И предполагам, че те там си имат някаква закачка от едно време, с която аз не съм запозната, нещо на гей тематика. Той със сигурност е в много минорно настроение, благодарение на това, че Евгений не си контактува с него по собствен почин, пък Месечков се притеснява той да влезе пръв. От какво според теб се притеснява Месечков? Вероятно от сблъсък словесен. Значи всичко тук е фалшиво и сега ще се дава да вярвам. Ама чакай бе, хората ще го разберат това, бе. Естествено, бе, мило. Ето, аз съм емоционален и искам за себе си да го кажа на глас. Окей. Добре дошли всички камери. Разбирам те. Сега те разбрах. Но понеже толкова вече, че там пък, дет съм абсолютно сигурен, почва да ме дразни. Влизаш от една среда в друга среда, знаеш, че някой е такъв, и тук почва ти се прави на каквото не е. Това ме дебалансира. Защото аз не мога да живея в лъжа, искам да живея в истина. Аз никога не съм казал публично какъв съм. Ма няма се права пък на това, което той. Но мнението, какво ще кажат, не ме интересува. За другите, нека си бъдат какъвто си искат. Не ме интересува. Той си мисли, че е такъв. Нека си мисли. Хубаво, значи, нали това е разнообразието. Абе, разбира се. Евгений Минчев не вярва на сълзи, дами и господа. От своя страна, Кали вярва напълно, че зрителите са я подложили на жестоко унижение. След два дни на емоционално изтощение и дълбока депресия, тя най-сетне ще разбере кой всъщност я е жигосал с определението лицемерка. Не ми се мисли какво ще върхлети Иво, Наско и Зорница. Как ще реагира Кали? Веднага след прекъсването. Вие отново гледате Ви Брадър 2014. От два дни жената, за която честа и достоинството са всичко, е съкрушена. Кали крие лицето и срама си за спуснатата коса, изолира се от останалите звезди и дори наказва себе си с глад. Сега обаче настъпва моментът на истината. Тя ще разбере, че всъщност не зрителите са определили като най-голямата лицемерка и мърла и ще се изправи очи в очи срещу виновниците за страданията си. Гледайте! 21 часа и 30 минути. След мисията «Ко е по-по-най», Кали бе изключително афектирана, че е определена от зрителите като най-нечистоплътната и най-лицемерната от всички. Тя не знае, че не зрителите, а съквартирантите в трудовото общежитие Наско, Зорница и Иво имаха за задача да подредят хората в различните категории. Днес истината ще излезе наяве. Big Brother ще даде възможност на съквартирантите да видят мисията на запис и Кали ще получи шанс да преосмисли поведението си към останалите. Браво на тях! Успокои ли се малко? С цяла България те обича. Да, аз съм с небе, цяла България ще ме обича. Ние трябваше да се сетим за Камелия, бе. Не може Камелия да бъде и тя. Двете не може да бъдете. Това беше ключа в... В този момент, ако се сетим, че ти и Камелия не може да бъдете. Аз го казах. Трябваше да хвалиш тогава там. Обаче, аз го казах, направих друга препратка. Да. Евгений, извинявам се за това, че те опрекнах, за това, че си направил тази мисия. Тук трябва да сме калени. Ето, мъката на един човек трябва да ни мотивира другите да имаме акъл. То не е този акъл, той е до възприятие. Да бъдем силни. Зори, вие сте си хора, това е игра. Аз го казах още вчера, докато крещях и ревях. Не е така, аз го признавам. Аз имам грях към всички ви. Подозрителна станах, откакто влязох в къщата. Иначе съм човек, който страшно много вярва на хората. Вярвам на думите като на чиста монета. Приемам ги за чиста монета. Ако ми кажеш, това е така, това е така. Това не променя нищо за мен, освен че ще си добавя по една пържола на обяд. Моля ви се!
Ти гледам! Нема. Единственото, което съжалявам, е, че толкова повярвах, толкова ми беше приятно, толкова се чувствах добре, че тача е сексиво. А това е само почитно да ни дарва. Иди от двамата. Въпросът е това, което най-важно ме. Няма притеснява деца, работи сега. Това беше. Това, което е чисто. Тя много добре си знае какво е. Това децата, ме изяде. Да. Да ме продължава да ме яде. Ама, Кали, нали не, е така показано хора да се гледи това нещо? Ма то не мога да му кажа така. Окей, то ке, значи се върнеш в живота. Вярвай ми, като излезеш от тук, наистина ще си секс символ. Не дай ти как да ги приемаш нещата. Трябва да мина още малко, добре ден, тя ще смее на това. Просто в момента и още е ефектирано. Всичко е един сценарий, който те го правят перфектно. Точно. Добре, сте се справили за краткото време, но ударихте право десет. Биг Брайер, много сте добре. Колко неща така изиграха просто... Евгений му се извиниха. Ами, аз не съм чакал извинение, защото знам, че... Ти знаеш, че не си го направил. Не съм го направил. Просто... Да. Съвпадение. Не знам, какво ти я знаем, къща си виновен ти и така че. Наистина е необичайно това нещо. Аз тук и на всички им казах, че не смятам, че силен човек би могъл въобще да се повлиява до такава степен от хорското мнение, дори то реално да е такова за него, толкова да не е уверен в себе си, че да изпада в такива кризи. Не, не можеш да разберете. Ще ти обясня, защото ако ме номинира за най-лоша певица, или да. За най-зле облечена в къщата. Не, но ти номинираш личностни качества мои. Знам. Обещавам от тук нататък да играя играта, да направя така, че да обещавам на себе си да внимавам преди да давам оценка за дадени неща. Много беше яко, май беше супер смешно, много ме става, не мога да се смея. Да се смея. Беше много добро. Ама па много тегаво ти влезе. Не знам ли си заслужавал. Сигурно? Научих много неща. Имам комплекси относно това, че непрекъсто ми се налага да се правя на силна. Всъщност аз не съм силен човек, аз съм слаб човек, аз съм просто една жена, като всички останали. Много е трудно да се правиш на силен нон-стоп. На човек му се иска да поплаче, на човек му се иска да каже не мога да направя това, на човек му се иска да каже не мога да платя онова, на човек му се иска да каже спи ми се, мързи ме, искам да си полежа. Нямам право да го направя. Не тук в къщата. Така живея. 22 часа и 56 минути. В къщата на Big Brother има повече артистични звезди на квадратен сантиметър, отколкото където и да е другаде в България. В духа на добрия тон и почти като от времето на пионерските лагери, съквартирантите се организират вечер на таланти. Идвайте, мали ви се започва нашето представление. I buy the New York. I buy the New York State. Влади, направи нещо, което никога не би направил с мен. Понякога по-много се обичахме, а понякога по-малко. А понякога, когато ти заспиваше в ръцете ми, животът ми приличаше на щастие. Луната ни преследваше по пясъка. Ние правихме какво ли не, понякога наистина приличахме на влюбени. Но до кога ще ни сближава болката? И толкова ли трудно да сме истински? Светя от името на български държавни железници. Оре, нали ватманите така се поздравяват? Чакай бе, превишава скоростта. Огромна чест е да ви представя шестата в поп-фолк. Треторазрядната певица Кати Ли. Която ще Кати Ли. Куши.
искам да ви представя жената, по която бързат делфините. Йорданка Христова. Се префуисте на разон де ми екзистир. Адорарте пара ми фуе религион. И ен тус бесо я енконтрава ел калор ке ме бриндава ел амор и ла пасион. Ес ла история ди ун амор. Ес ла история ди ун амор. Цветя от Фидел Кастро! Да благодарим на милостивия Ви брадър и неговите разклонения. Да използваме случая на концентрация на вниманието и да си поискам аз шоколада. И какаото на прах. И какаото на прах. И да кажем на всички следното. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя сега, моя България, при теб ме връща вечно любовта. 2:25. След ден изпълнен с емоции, духовете във Ви, брадър, са успокоени. Нощта предразполага към размисли и житейски заключения. Като че ли мирът и спокойствието най-сетне ще се възцарят в къщата. Какво ти кажа, мен почти никой не ме дразни. Почти. А, не, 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 наистина. Направо ти казвам, но... никой. Идеално си се разбираме, да. Мутка. Да. Да. А, загасиха ни, ето, видели. Аз това, което съм научил от тук, много се надявам да мога да го приложа. Е, няма нужда от обсъждане. Точно така. То не е елегантно. Аз не се чувствам добре. И приключвам, нали, да спим. Най-много начинът, по който ти приемаш нещата и по който ги анализираш, даваш топлина на темата, обаче същевременно до някъде. Еми да. Аз много отивам надалече. Човек трябва сам да стигне до края. Аз нямам право да стигне до края. Което е, може би да е опит също. Може и леко да си затвори устите, ако искаш. От теб зависи, от мен лека нощ. И от мен. Лека. И беше хубав ден да знаеш. Прекрасно. Караш ли един ден без усмивки, това е нещастен, загубен ден. А ние сме смяли часове, което е за цяла седмица, за цял месец, деца. Така е. Една от основните теми през изминалите дни е болката, която идва и се отива с любовта. И ако сме свикнали да слушаме мнението на жените по тази тема, то тази нощ най-неочаквано това ще бъде повод за сериозен разговор между Тачо, рапърът Лош МС и мистър България Мартин Мартинов. Знаеш, аз се взимах след 3 месеца в България. Знаеш колко много ще срещна някакво момиче, върда, ще станеш да изживея такова. Ти не знаеш, аз се върна толкова лесно, от лесно дълго вручих. 3 месеца, братле, нищо, развиваш, само греди. Не дай да търсиш, ще намериш. Не, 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 че се като търсиш, ще намериш. Аз имам 3 месеца в България, съм сега нещо, ще срещам. Това беше едно от най-мъдрите неща в къщата, казано. Кое? Ми това, че не трябва да се търси. От време на време, ято не кам нещо. Абе, бата, това е много така, някаква чувствителна тема, с тия влюбване, с любов и с такова. Не е чувствителна тема. Всичко е елементарно. Всеки един трябва да се влюби, жена му да е влюбена в него, той да е влюбен в нея и, да... и това е. Йоан Златоуст не би могъл да го каже по-добре от Лош МС. Накратко, любовта е всичко, некво е такова. Какъв ден и каква вечер само, дами и господа. Философски изводи, успокоени страсти и най-накрая пълен мир в къщата.
Само че колкото и да ни се иска, спокойствието няма да се запази задълго. В понеделник са първите елиминации. И тогава поне една звезда ще напусне шоуто завинаги пред очите ви. Сега останете с програмата на Нова и Съдби на Кръстопът. Веднага след тях в 22 часа започва коментарното студио Голямата уста, където Венета Райкова ще подложи Тачо на кръстоса на разпит на живо. Само там ще чуете и прогнозите на авторитетната водеща, кой първи ще си тръгне от Big Brother 2014. Помнете, няма начин Big Brother да не гледа и няма начин да не гледате Big Brother. Чао!